През 1970 той прелетял океана и спрял в Балтимор. Тук вече го чакала славата на българските хирурзи на ръката. Тяхното добро име преодоляло с финт студената война. Стартът бил силен, доктор Георги Лазаров започнал да лекува американци. Веднъж след катастрофа довели 25-годишно момиче с ръка отрязана до мишницата. Повикаха ми за около 3,5 часа, приших обратно ръката и ръката оживя. Това момиче нямаше абсолютно никаква застраховка. Тя започна да функционира и единственото нещо, което ме награди, така да се каже, е едно медальончево, на което пише доктор Лазар. И това си го нося на моите ключови. Това е от кетито. 90% от ръцете, които присаждал, се хващали. Успял с труд, морал и вяра в Бог и медицината. Станал опора за българската общност. Сутрин си записвал задачите, вечер теглил чертата. Всичко това, което успях да направя в моята професия, благодарение на моите знания и способности, а не благодарение на връзки. Произведение номер 8. Сюита за народен оркестър. За мен доктор Лазаров винаги е бил и ще си остане нашия ангел на музиката. Преди 5 години той закупи роял и ни помогна да основем Българското музикално дружество. От тогава до днес дружеството е организирало повече от 35 концерта с участието на повече от 200 изпълнители от държави като България, Американските щати, Съединените американски щати, Португалия, Испания, Италия, Канада, Австралия и Аржентина. Искам да спомена също имената на някои от тези изпълнители, феноменалните български музиканти, професор Милена Молова, Теодоси Спасов, Стефка Естатива, квартета Харингтън и много други. Събрали тук да ви кажа, че това е част от българската културна седмица в Вашингтон. Започнахме с събора на трети, тази вечер е концерта, утре вече е отворената легация, а в неделя, в 5 часа ще освещаваме Българска православна църква в Балтимор. Църквата построихме аз и Ана, моята съпруга. Църквата е малка, колкото тази зала, обаче в български стил, с червени и бели тухли, с червени кермиди и чудесен сценопис от прочутия Ставро Калинов. Тази годишния
носител на нашата награда на Центъра на българската общност е доктор Лазаров. И от тук, от вратите, красивите врати, двери на храма, който построи, искам да го поздравя и да му кажа, че наградата се връчва за неговия принос, за запазване на нашата култура, традиции и вяра. И по-голямо доказателство от този храм за неговия принос просто няма. Благодарите, докторе.